Започва Поп-Топ, шоуто, което ви среща с любимите ви звезди и най-големите български хитове. Слушайте Поп-Топ по Радио Зорана, гледайте Поп-Топ по Box TV. Поп-Топ с Мартин Геновски. Тази седмица в студиото сме малко в компанията на четирите джуджета на Дядо Коледа, или иначе казано, освен мен, тук гостуват и Voice of Boys. Здравейте! Здрасти! Здравейте! Ние сме три джуджета, не сме четири. Той е четвъртия. Не, аз съм четвъртото. Защо ме изключваш? Не сега как го трябва да има изключваш. Дядо Коледа все пак. Аз ако продължавам да пълнея с тази скорост, до година ще съм истински Дядо Коледа. Да. Как сте вие? Вече заредени ли сте с коледно, новогодишно, въобще празнично настроение? Да. Много е готино. Че покрай студа може да се заредиш и да ти е готино, да ти е топло, с празнично настроение. Топло на душата. Да. Прави ми впечатление, че в сравнение с предишното ви гостуване, една трета от групата е различна. Здравей! Жоро, скъпи зрители и слушатели, новото попълнение в Voice of Boys. Кажете сега малко повече. Добре, ти кажи, как попадна в Voice of Boys? Как попаднах? Имаше глас, пък си Падна момче и падна. От чината на Дядо Коледа. Не, по принцип се познаваме от преди с момчетата и с Мартин по-отдавна, с нет покрай формата. И оттам имах някаква връзка, нали, към мен, и когато, нали, Пламен е решил да продължи самостоятелно да се занимава с музика, просто се свързаха и Да. оттам се случиха нещата. Ами познаваме Жоро още от формата, в който бяхме, от кастингите. Аз го познавам от Музикалната академия, той продължава да е студент там, много е готин, супер хубав пее, и затова решихме да го така джойнем в групата. Да го интегрирате. Да го интегрираме към вас. Mm-hmm. Чудесно. Кой курс си в Музикалната академия? Ма ти си направил на финалната права. Паш на финала. И така, добре дошло вече да участваш в група. Супер, добре. Къде е изчезна Пламен? Какво каза, че... Никъде не е изчезнал, просто Тука си да. работи по самостоятелно парче, даже се допитва до нас за някои неща, което е супер яко. Тоест, сте си в Ние сме добри приятели, отношения. въпросът е просто, че за себе си той смята за по-голям приоритет в момента да прави нещата сам. Да, решил е да тръгне сам по своя път, както са казали. Скоро се появи новата ви песен "Давай". Тя е доста различна от песните ви до момента. Откъде дойде тази промяна? От Жоро или... Така я усетихте. Не, просто първо, че човека, с когото направихме парчето, Павел, има доста така голямо влияние върху целият проект в музикален аспект, защото парчето е доста по трап се казва, нали така беше. Нямам представа, но... С такива битове, иначе доста е различно общо взето. Да, това е насоката. Битовете те водят към трапа. Не, трапът те води към битовете. Да. Хубаво е да го уточним. Да не вземе някой да скочи. Не, няма такъв шанс. Много е готина насоката. Кефим се, че поемаме в тази насока, защото наистина това е супер готино, че хората могат да се забавляват на тази музика и да танцуват повече и да се чувстват по-свободни и така. Тоест, тръгвате в тази посока, а не е просто експеримент. Не е експеримент. Наистина смятаме за напред нещата, които пускаме, да бъдат доста по-танцовални, да не залагаме чак толкова на някакви социални препратки и съобщения. Разбира се, имаме идеи за парчета, които да бъдат балади, но те ще дойдат доста по-натам. Да, вие направихте преди това една много готина балада с Поли Генова. Няма да е... Ще бъде загуба, ако спрете да правите балади, поне според мен. Да, сигурно, но тая посока наистина ни харесва и И си казахте, давай натам. Това е настроението, да. Настроението в момента е давай. Докато по-голямата част от хората като че ли стават баладично настроени през зимата, вие
направихте точно обратното. Еми да готино пък, като са баладично настроени през деня, Да ги вечер разбудите. в клубовете да не са баладично настроени, ми точно обратно. Има контраст. Да. Ами да. Добре. Ами знаете ли, предлагам ви да не губим повече време. Да. Стига сме си говорили. Стига сме си Да. говорили. Дайте да пуснем песента, видеоклипа по телевизията, песента по радиото, ако може на РДС да се види клипа, но не може. Както е. Да чуем и да видим Давай, след което продължаваме да си говорим. Окей. Поп-топ с Мартин Геновски. Давай на Voice of Boys чухме и видяхме в предаването Поп-топ по Радио Зорана и Box TV. Продължавам си разговора с тях. Както виждате, джуджетата в студиото стават все повече и повече и по-активни и скоро може да вземе мястото ми. По-тъжното е, че може да е за добро всъщност. Така, клипът е много динамичен, също като песента, много такъв модерен, шантав. Може да кажете малко повече за него. На мен ми направи впечатление, че отново има една много яка мацка, която се раздава. Да. Ами режисьор на видеото е Александър Молов. Благодарим му за усилията, които положи, за да изглежда видеото по този начин. Мацката е Натали Трифонова. Също много сме доволни, че така се разкърши подобаващо. Пак ли не ти я намери? Ти ли я намери? Да. Тя е обща позната. Имаш богат Фейсбук. Да. Що го казваш? Обща позната е от X-Factor, танцуваше заедно с нас. И ни помогна и така малко да се поразчупим във видеото, тъй като има така, както забеляза, някакъв елемент на хореография. И така, благодарни сме и на нея, че взе участие. Всъщност те са две момичетата в нашия клип. Аз си гледах едно. Натали, както казахме, другата е Йоана. Стоянова се казва, която всъщност доста допринесе за нашата хореография. Репетирахте. Не, общо взето сега за първи път мисля, че е добре. Смисъл, не знам ти как мислиш, но мисля, че така не беше лесно като подвиг да се опитаме да танцуваме. Да, защото принципно не е лесно. Не е много лесно, да. Жоро, ти как си? Опитахме се да бъдем в ритъм, в такт. Аз съм страхотен. И той е в ритъм и в такт. Да. Не се притеснявайте, ако не сте в ритъм и в такт, монтажа ще ви направи в ритъм и такт, така че като се накъсате, нещата ще се получат. Кой ви помага в момента? Работите ли с някой като продуцент или сте тръгнали сами по своя път, както все по-често казваме в това предаване? Има хора, които ни помагат. Това са Dad Studio. Те са нови на пазара, имат така доста имат известни амбиции да се случат доста неща. Ние сме първите им артисти, което за нас е доста силна привилегия и до момента мисля, че сме доста удовлетворени от работата си с тях. Мисля, че занапред ще става все по-добре. Супер, нямате амбиции да си бъдете сами продуценти? То е доста трудно да си сам продуцент, особено пък в група. Трима човека да се опитваме да сме продуценти на група е доста шантаво като идея, така че задължително да има някой. Аз ще съм продуцент на него, той ще ми е продуцент на мен и Георги, разбира се, ще ни е продуцент на нас двама. Да, и нищо на няма него да се той ще му е получи. продуцент? Супер! Добре, само трябва да говоря с моя продуцент. Той е съгласен. Той е мъртв пиян, какво няма да е съгласен. Според мен трябва да го закачим, ама щеше да е агресия. Къде няма око, има две очи. Трето око има Елена. Значи, нека покажем на камерата. А добре, какво има в чувала му? Не искаш да знаеш. Добре. В смисъл, мога да ти кажа, ама не докато снимаме и записваме. На дядо Коледа на чувала питай какво има, не на Елена в чувала, защото... Какво имах на дядо Коледа чувала? Хубави неща, подаръци. В повечето случаи има просто памук. Между другото... Не вярвам. Така ли? Ти няма ли си малък дядо Коледа с чувал? Голям дядо Коледа с чувал съм имал. Вътре какво имаш? Подаръци. Нали се разбрахме, че... от майка ти. Не вярно. Нали се разбрахме, че след една година аз ще съм за габаритите на дядо Коледа, тогава ще ви кажа какво носи в чувала. От едно много коледно семейство. Майка му се казва Снежанка. Да, майка ми се казва Снежанка. Да. И... Така че... Джудже. Да, джудже съм.
Това е много интересно. Само, че баща ми, играл е баща ми дядо Коледа, така че мисля, че сме били... А кога празнува имен ден на първия сняг, като паднали? Наистина ли? Да. Това е много гадно, не мога да го организираш предварително. Не мога, аз си честитя, когато тук са бъде първи сняг, тя е във Варна и... После тя честитиш, нямам имен ден. После пак е честитя като Честит имен ден в София. Да. Значи тя трябва да избере да си празнува именния ден или по софийска, или по варненска традиция. Да, може да е пратя на Антарктида. Празнува всеки ден. Не, майко, не искам да те праща на Антарктида. Стой си във Варна. Късно. Там с този вятър е малко като на Антарктида. Да. Това вятър вече може и... Жордан, си и ти от Варна? Айде, беге, как винаги сте от Варна? Не мога да го разбера. Вие преди бяхте. Да. Защо не сте Voice of Варна? Ваде. Може и да рано или късно ще стане и това. Да, а между другото, като споменах името на групата, вие се обединихте в X Factor, нали? Обаче не съм ви питал кой ви кръсти като банда. Продуцентите. Не е така. Много формално. Не е така. Някаква по-изкова история. Не е така. Не е така. Пламен даде идеята за името. Да, но не беше точно тази. Да, добре, Voice of the Boys или нещо подобно беше и когато продуцентите чуха за това, казаха да, Voice of Boys звучи страхотно. Ние изобщо не го харесахме. Беше много лигаво и бойбандско, ама да. Си го харесах. Да. Сега вече ни харесва, защото сме свикнали. Така или иначе. Е готино. Накратко се Voice of Boys. Накратко ВОП. ВОП, да. Добре, предлагам ви да пуснем още една ваша песен. Коя от двете? Ти коя искаш? Айде с Поли Генова. Айде с Поли. Добре. Скъпи зрители и слушатели, сега или никога. Доста така... Коледно. Време е да се вземат някои решения преди да дойде новата година. Замислете се какво трябва да направите сега или няма да направите никога, докато слушаме и гледаме песента на Voice of Boys. Поп-топ с Мартин Геновски. Сега или никога, Voice of Boys и Поли Генова видяхме и чухме в предаването Поп-топ. Жоро, те няма там. Какво се прави? Такъв е живот. Но тя и Поли Генова е с доста светла коса. И нея няма тук. Да, пък нея сега няма тук. Но нея няма тук. Вярно. Тук ли? Да. Усещаше. Поли? Хайде, за малко поне. Не там, Поли. Добре. Поли не иска, скъпи зрители и слушатели, да се покаже, но ние знаем, че тя е тук. Така. Тя ще излезе от чувала на дядо Коледа. Вижте сега, нещо сериозно трябва да си кажем в това предаване. Освен здравейте, нали, това беше най-сериозното до момента, тъй като сме в края на годината, време е за равносметки. С какво се гордеете, че сте постигнали всеки един от вас по-отделно или пък тримата заедно през изминалата година? С какво сте горди и щастливи и си казвате успях! Започни. Аз съм много доволен, че двете партията, които тази година направихме, вече ги видяхме. Чухте ли ги? Чухме ги. Чухме ги и съм доволен, че успях да осъществя много лични пътувания, концерти, така доста попътувах и видях. И това е най-приятното нещо, човек да пътува и да опознава света. Той има едни хора му казват секс туризъм. Или ти имаш друго предвид? Аз имам предвид просто туризъм, но... Да, но секс туризма също е доста приятно. То секс, какво ще има да върви с туризма? Защото къде пък секс туризъм? Само в Тайланд. Къде тук идват някакви чужденки. Не си от Варна. Тук е най-вече алкохолен туризъм. Да, тук е наистина. Така това е готино. Пожелавам на хората да много повече да пътуват и да се кефят на живота. Да слушат хубава българска музика, като тази на Voice of Boys. Това беше много хубаво. Сега остава да разцепим една баница с късметчета. Нет, ти нещо да се похвалиш. Не да се похваля, чисто от позицията на член в групата. Личните ни победи, мисля, за тази година, като равносметка, са тези, че не сме се разпаднали, че мисля, че сме все още заедно, че все пак това е трето парче за година и половина, което е за нас лично постижение.
Това, че хората ни подкрепят, ни се портват и се кефят на това, което правим. Има неща, които трябва доста да се работи върху тях. Така също другата графа в равносметка. Но все пак ние сме млади и имаме цялото време да коригираме каквото трябва и да направим нещата да супер. И пожелавам на всички много яка Коледа и весела година. Само секунда да си тегля чертата и да си запишеш, че имате какво да... Така, Жоро, ти нещо да споделиш. По-дълга черта. Чакай така на няколко. Моята искаме аз... Да. Това е чертата, за която Ама говоря. между другото, това не е много готина черта. Да ти кажа честно, по-добре е чертата да върви така. Защото иначе се чуват... Гребани да Много коледно, много новогодишно, изключително красиво. празнично. Така, Жоро, Аз те съм няма да горд, оставят. че моята черта не е такава. Ага. Браво. Цяла година. Затова е равносметката му за година. Хубаво ЕКГ имаш. Да. Това е нещо, с което да се похвалиш. И не съм се разболял много тази година, което също е много хубаво. Не, аз сериозно. Аз няма да се много разболяваш. Ще си здрав. Да. Аз радвам много. Може да ми допишат под името в предаването GP. Как са бъбреците? Страхотно, функционират много добре. Аортата. Пия вода много често, по 3 литра на ден. Чудесно, да. Нещо много със спорт помага. занимаваш ли? Да. Пушиш ли? Спорт не пуша, не пия алкохол. И нищо друго, освен вода даже, което... Само вода. Само вода. Нищо друго не яде. Нито храна, нито Приемам десерт. И храната Ти приемам си под формата направо- на вода. Само вода на екс. Направо си за зелената песен на България. То няма нищо зелено във водата. Зависи, има водорасли. Не, Кажи винаги са сега, зелени. сериозно, за изминалата година, с какво най-много така се гордееш? Много се радвам, че това парче вече е факт, което направихме заедно, че аз съм факт в групата и че се случват някакви неща. Общо всичко, което ми се случва, последно време, баш към края на годината вече, от последните месеци, и всичко е свързано на по-голямата част с това, което правим заедно тук. И това парче, което чухме вече. Любовен живот, личен живот, всичко остана. Те са тайна за сега. Тайна. Ама не, това е хубаво да е тайна, пък после хората се интересуват много и да има жълто. И да те сложат на корица на вестник лична драма. Или на трета възраст. Това звучи много добре, корица на вестник. Това половина няма да гледам. Да. Къде ще сте на Нова година? Тайна. Ами просто мислим да излетим вече от планетата Земя и да напуснем. Така. Заедно с вас ли от нас ще изпратят мини градинката, която на Луната? Даже ние ще държим в ръце. А кой ще я полива? Жоро. Жоро. Само едно действие трябва да извършва и той е свързан с вода. Градинката. Добре, може да пожелаете нещо на зрителите и слушателите, ако желаете. Разбира се, че не желаем да спомням. Аз искам да им пожелая много усмихнати и топли празници, сбъднати мечти и да не се предават. Да е много яко. Аз им пожелавам в чувала на Дядо Коледа да няма памук, ами много подаръци и да са много щастливи на празниците и да се обичат. Значи ти вярваш, че може да няма памук на подаръци? Не, аз не вярвам, просто им пожелавам да няма. Тази Коледа просто няма да има бутафорни чували. Ако не Дядо Коледа, Дядо Мраз ще се реваншира. Хора, това не е окей, аз съм си пожелал за Нова година Дядо Мраз да ми донесе чувал с памук. Верно ли? Ама захарен или памук? Ама аз Дядо Коледа казах, не с Дядо Мраз. Дядо Коледа на Коледа, Дядо Мраз е на Нова година. Така съм научили, да дадам два подарък. Какво си правиш? Тениски ли си правиш това? Не, ще си помивам ушите. Не, трябва да ги... Добре, както да е. Аз пожелавам много да мечтаят хората и много хубава музика и много любов. Да.
Хубаво ли е това, което пожелах? Приема се. Приема, добре. Приемам го. Добре, благодаря ви На за... вас ви желаем да ни въртите доста по-често, отколкото ни въртите. Но това не е пожелание. Мисля, че бъркаш понятието рекет и пожелание. Не, абсурд. Това си минава в настроението на пожелание. Да, аз искам да много пък да ви благодарим на вас, тъй като сте може би най-истинната подкрепа за българската музика, наистина и Бокси, и Бокс ТВ, и Зорана. Благодарим ви, че ви има. Ама как се намерихме, нали? Да. Просто наистина благодарим ви, че ви има и че подкрепяте и Voice of Voice и цялата българска музика. Да, разбира се. Това беше, което казах, беше в кръга на шегата. Сте готини. После ще се разберем. Да, няма никакъв проблем, да. Сега тук след малко ще уточним нещата. Добре, докато аз се разбера след края на предаването с момчетата от Voice of Voice и по-специално с НЕТ. Вие слушате, скъпи зрители и слушатели, с песните от 5 до първо място, така както сте ги подредили на zorana.bg. Това е последното издание на Pop Top за тази година. Пожелавам ви... Добре, ела да те коронясам, искаш ли? Добре, всъщност. Ето сега ще коронясам Мартин Геновски, защото той го заслужава. Но ви го по-скоро опестил. стана Не, като... това просто има по-абстрактна корона, вие пък пръстанете. Добре. Ето, това е ореол. Аз вече Истински съм коледен, вече съм коледен махараджа. Да, точно Така, докато ви падна гирлянда, както я тръгна да ви казвам нещо, останете с песните от 5 до първо място, както сте ги подредили на www.zorana.bg. Желая ви много весело, щастливо и невероятно забавно посрещане на новата година. Стига ми толкова, стига за тази година. Чао! Pop Top. Шоуто, което ви среща с любимите ви звезди и най-големите български хитове. Слушайте Pop Top по Радио Зорана, гледайте Pop Top по Box TV. Pop Top с Мартин Геновски.